Един от най-важните въпроси, които бъдещите купувачи на жилищния пазар се питат, е какви са предимствата и недостатъците и на двата типа строителство. Това, което трябва да кажем за двата основни типа покупки на жилища, а именно желанието на купувачите да придобият или ново, или старо жилище, може би първо е добре да дефинираме какво значи старо, какво значи ново, и с старото, ако все пак е по-ясно какво точно означава. При новото има нюанси и аз бих отбелязал поне три нюанса на ново жилище. Едното е ново, което е стартирало в много ранен етап, така нареченото на зелено. Друго е ново жилище, което е току-що влязло в експлоатация, построено, но да речем е незавършено, т.е. с бездовършителни работи. Трети вариант, ново жилище, ново строителство, което се разбира понякога, е ново такова, да речем до 5 години след влизането му в експлоатация. Виждате, че има някакви нюанси и много трудно може да определим и да дадем някакво точно определение за ново. Поне тези три варианта трябва да се имат предвид. Даже някои считат, че ново би трябвало да се счита поне до 10-та година, но според мен, тъй като за повечето дейности в една сграда нова сграда, построена и въведена в експлоатация, гаранционните срокове са около 5 години. Разбира се, за конструкции по-сериозните строителни дейности включват около 10 години. Тук е въпрос също на гледна точка. Така че, между другото, Националната статистически институт, имам предвид, разглежда, когато прави своите изследвания, жилищния пазар точно на новопостроени жилища и на завършени жилища, като новопостроеното жилище, например, според тях е жилищен имот, който е въведен в експлоатацията след завършване на строителството и е получил вече необходимите разрешителни. Така че важно е да се знае, да се тръгне от някакви определения, за да видим и последствия какви са предимствата и недостатъците. Като пазар бих могъл да кажа, че има клиенти, които предпочитат новостроящите се жилища, такива, които искат да се включат на ранен етап, там предимствата след малко ще коментираме. Има и такива обаче, особено по-млади семейства или по-ангажирани хора с сериозни професии, които предпочитат от една страна също да е ново, но пък не е напълно завършено, оборудвано и обзаведено. Така че всякакви клиенти, които пазара генерира, имат интерес към различните типове строителство. Има и такива, разбира се, които предпочитат старото строителство, което е в рамките на разумното до някакъв определен период построено, вече показало своите предимства или пък своите недостатъци, които са видни. Така че на пазара има клиенти за абсолютно всички видове имоти. Трудно ми е да споделя какво е разпределението, но вероятно голямата част в момента от, да речем, младите хора предпочитат ново строителство. Има пък хора, които са на по-сериозна възраст, които предпочитат старото строителство. Сега ще отбележим и някои предимства и недостатъци основни на няколко от тези два вида основни жилищно строителство. При новото жилище основните предимства са свързани с жизнения цикъл. По-дълъг жизнен цикъл и това е логично да е така. При положение, че имаме старо строителство, което е на 50-60 години, разбирате, че там жизненият цикъл е значително по-малък, особено ако няма някакви значими основни ремонти. Друго предимство на новите жилища са модерните, съвременните строителни стандарти, технологиите, които се влагат, материалите, суровините, всичко това има значение. Друго предимство са в много от случаите при новото строителство има все пак възможност да закупите собствени паркоместа. Много често в райони, които са свързани с старо строителство, не че няма паркоместа, но те не са собствени, обичайно са с свободен достъп, свободни паркоместа.
Така че това може да се каже, че е някакво предимство за новите жилища. Другото, когато се включите в ранен етап, т.е. на зелено, имате възможност да разсрочвате плащане без да кредитирате, без да получавате кредит от банка. Енергийните разходи, т.е. енергийната ефективност води до по-ниски текущи разходи, а за новото строителство това е предимство. За сградите преди 2008, мисля, че не беше задължително, например, външната изолация, така че някои от тях нямат такава. Така че по-ниските текущи разходи също биха могли да бъдат предимство за новото строителство. Гаранциите, които се дават за строителство, но тук трябва да отбележим, да сложим една скоба, че понякога тези гаранции не са достижими. Тоест те са изисквани по закон за всички инвеститори или по-точно и за инвеститорите и за строителите, но много често се създават компании за отделния период, за отделния проект и след това тия компании на първата или втората година биват закриване, така да кажа най-логически, и гаранциите са недостижими за обитателите. Така че от една страна гаранциите по принцип са предимство. Това е обичайно за големите утвърдени компании така, но понякога имаме случаи, в които не могат да бъдат достигнати гаранциите, които са дадени по закон. Оптималното разпределение, функцията, добрата функция, съобразена с новите изисквания, с новите нагласи на купувачите, също обичайно е предимство за новите сгради, новото строителство. Нови общи части, т.е. не изхабени, не похабени, не амортизирани, съвременна инфраструктура, която е възможно да съществува, но е възможно за някои райони да не съществува, т.е. може да бъде и недостатък. Другото, което е като предимство, е възможността да изберете как да довършите вашия имот, но ще видите, че това е и недостатък, тъй като води до големи разходи. Слабостите, т.е. не слабостите, недостатъците при новото строителство са обичайно това е за един и същи район, по един и същи критерии строено, по-високата покупна цена. Неспазването на гаранциите казахме, че може да бъде някакъв недостатък. Високата степен на риск тогава, когато се включвате в ранен етап, също е сериозен недостатък. Високата степен на риск от недовършване, от фалит, не дай Боже, за компанията, от неспазване на срокове, от промяна на проекта, включително степен на риск, свързана с договорите, които подписват купувачите с инвеститорите. Там знаете, че имаше един такъв момент преди време. Променяха се договорите едностранно, т.е. има неравноправни клаузи, понякога това също и създава някакъв риск. Закъснение за актуване, т.е. за получаване на разрешение за ползване. Понякога има недостатък, свързан с околната инфраструктура. Знаете, има такива примери, да не ги казваме, и в София, и в останалите големи градове. Понякога, разбира се, не ни е ясно и каква ще бъде социалната среда наоколо или дори свързана с социалната среда в самата сграда или по-точно съседите, какви са, дали няма да бъдат различни от нас профили, млади хора, които обичат се забавляват или пък напротив възрастни хора, които искат тишина. Така че това също е някакъв недостатък при закупуването на ново строителство. Предимствата при старите жилища, по-ниска покупна цена, не е задължително, но при равни други условия, тъй като знаете пък, че едно от големите предимства на старите е, че са разположени в утвърдени и в предпочитани места, квартали. Старото строителство повече, че е готово за ползване, но не е задължително, т.е. може да бъде готово за ползване, но да не бъде по наш вкус или да не бъде с модерни уреди, да речем, или с качествени мебели. Така че това не винаги е предимство, може да бъде и недостатък. Много често старото строителство е свързано и с по-голям простор, с по-добра понякога функция, но не е задължително. Установена е средата, както социалната, така и инженерната инфраструктура. Знаеме какви училища има, какви детски градини има. Познаваме или поне може да видим преди да закупим имота какви са съседите, нещо, което вече е много важно. Достъпа до добре развита инфраструктура също е възможно предимство, тъй като виждаме каква е транспортната инфраструктура, инженерната,
търговия, търговски центрове и така нататък. При един нов район това не е задължително да бъде така. Слабости, т.е. недостатъци на старото строителство, вероятност голяма от основни ремонти, понякога по-висока, по-ниска енергийна ефективност, много често недобри общи части, недобро управление, проблеми с събираемостта, това води точно до липса на пари за поддържане, за ремонт. Може да има и някакви проблеми с съседи, може да има проблеми с собственост, с нерегламентирани промени в конструкциите, също може да бъде проблем. Увеличаващ се разходи за поддръжка с времето, колкото повече устарява една сграда, е нормално и разходите за поддръжка да се увеличават, и понякога стойността на имота, която зависи винаги и от околната инфраструктура, може да намалява своята стойност поради устаряваща такава инфраструктура, лоши пътища, например, разбиващи, неподдържани от съответната община. Така че това са едни основни предимства и недостатъци, както виждате, те не са никак малко и всяко семейство, всеки купувач, всеки инвеститор трябва да подхожда според своите нужди и според своите виждания за това дали би предпочел ново или старо строителство с всички тия нюанси на новото строителство. Може да кажем и като заключение, така за мен един перфектен вариант е да закупите жилище, което е завършено преди до 5 години, с влязло в сила разрешение за ползване, което е готово за ползване, т.е. извършени са ремонтните дейности, обзаведено е, оборудвано е, има, ако щете, и приложени нови технологии, т.е. умен дом, смарт хоум, и което изцяло съвпада с вашите предварителни критерии, както за местоположение, така и за площ, така и за функционалност, така и за дизайн на сградата и околните пространства. И разбира се, ви харесват и вътре обзавеждането и оборудването. Това е идеалният вариант, който, разбира се, за мен важи. Вероятно за всеки човек отделен, за всяка персона, за всяко семейство, този перфектен вариант ще звучи различно, но е важно да се знаят предимствата и недостатъците.